25 април. Отново сме в гората за гъби с мърчкули. С баща ми, Габаря и с мен. Ай, тук намираме първата смръчкула. Малко полегнало. И втора и трета. Айде. Супер са. Дай да търсим още. Ходим, бродим. Търсим. И ето какво откриваме. Ето я. Прелесна смръчкула. Дали ще има още? Ще видим. Трябва да потърсим. Може и да има още. Тук наблизо. Хайде. Ето я другата гъбка. Търсим, търсим и намираме още една. Малко мухалче има, но ще го обрежим. Няма страшно. Красива. Берем. Търсим, търсим и намираме двечки. Още една хубава, голяма. Няма много гъби, обикаляме, но и сега намерих няколко. Я покажи. Да, добре. Давай напред. И тази е хубава. Даже е доста големичка. Ето, една, намери две. Ще търся други. Тук някъде са. Да, тук някъде са. Ето. Още двечки. Напред. Ходим, бродим. Изхрастите са врем. Изподраскахме са. И какво да видим баш накрая. И ни огромни смръчкули. Огромни, човек. Да, огромни смръчкули. Това се казва находка. Е, тук има още една. Гледайте колко е голямо. Само да покажа носчето, ръката ми. Ето. Колкото ръката ми е голямо. Ето. Огромна. Ти са на 100 грама. Не, стой. Да се към... Към 180-200. Къде е другата? Е там под сопата. О,
Още една и малко по-малка. Ето я. И така. Тези са големите гъби. Още една громадна. Може. Още една голяма. Ето. А? Взимай. Е? Трофей, трофей. Трофей? Хайде, търсим още. Направо трофей. Намерихме още в мръчкулки. Не са огромни, ама са хубавички. Две. Три. Та смачкана. Четири. Айде откъсни ги тях. И ето се там откъсна. Иди. Айде, взимай. Дай да търсим още. Ей, тук намерих още. Тук намерих още. Три. Иди. Четири. Страхотни. Ей, тук е още една. Страхотни, страхотни. Хубавки. Айде. Още да намерим. Еги. На две. Три. Четири. Черна смърчкова. Черничка, да. Ай, тук има още една. Айди. Други има ли? Сега ще видим другия.